стигнем след малко до психологичната тежест на проблема, а даже и до възможността за просветление, но сега набързо искаме да споменем за скорошни научни достижения, които имат връзка с нашия въпрос. Преди 2 години бе оповестена теория, която обяснява защо при възрастните времето върви много по-ускорено, отколкото при децата. Основната обосновка е, че една седмица за едно дете е много по-голяма част от живота му от една седмица за човек в напреднала възраст. Това елементарно пропорционално обяснение има своите основания, но не може да се каже, че са изчерпателни. Също през последните 2 години бе публикуван академичен труд, който твърди, че непомиримите до момента закони на класическата физика, квантовата механика и теорията на относителността, най-големият днешен проблем в науката, успяват вече да се съвместят математически, ако приемем, че пространствено-времевия континуум е съставен не от познатите ни 3 пространствени и 1 времево измерение, а от 3 времеви и 1 пространствено. За навикналото към възприятията си наше съзнание, това може да звучи абсурдно, но учените изхождат от обоснованото предположение, че при скорости близки до тази на светлината, за движещата се частица пространствените измерения губят силата си, за разлика от времевото. Струва си да се пораздвижи поне въображението ни по тази тема. Да се върнем обаче на децата и възрастните и техните възприятия за време. С какво измерваме психологическото време? Всъщност с информация. За първобитния човек, който познава няколко дървета, няколко животни, това, което днес наричаме време, тече доста бавно, тъй като не е запълнено с почти нищо. Тогавашните заплахи са доста по-занимателни и инстинктът му за съхранение му е създавал и на него известни неврози, но да не усложняваме въпроса. Днес за нас обаче светът се състои от безброя неща. Даже разнообразието в хранителния магазин вече е объркващо, да не говорим за информационния поток, който покрива все по-широк географски периметър, все повече тематични области. Малко или много всичко това сега е част от нашата психика. Дали можем да я наречем разширена, след като е пълна с толкова неща? Само при условие, че си дадем сметка за другите измерения. Височина и дълбочина тя със сигурност губи. Тя няма време за тях. Тъй като веднага идва следващото събитие, което да ангажира или да го кажем по-точно, да я разсее и разпилее. Няма голямо значение дали тези допълнителни вектори са пространствени или времеви. На нас и в двете компоненти ни е тясно. Тази тежест на психиката, това сгъстяване по същество е кристализация. И както в физиката, кинетичната и потенциалната енергия са обратно зависими, така и при нас тази външна динамика ни лишава от вътрешно пространство. Ето, че времето ни отнема пространството. А това, че нямаме време, до някъде означава, че самите нас вече ни няма. Има неща за правене, случващи се неща, една върволица. Случвало ли се да ви се стори, че сте станали по-непохватни, отколкото сте били преди? Ами просто умът ви е ангажиран с повече неща и тялото не го слуша много. Ние не можем да позиционираме някъде себе си, а просто изявяваме реакциите си на безброй дразнители. Започваме да се приемаме като сбора от отношение към всички тези дразнители. Но къде е вътрешният ни център? Вероятно тук някъде, сред нещата, но в кой джоб точно го сложихме за последно? Ама сега нямаме време за това. Времето се оказва най-значимият елемент на материята. Точно
защо ни вкарва в нея. Изглежда не само при големи скорости. Скоростта на светлината не е точно скорост, а това физиката скоро няма да го открие, но психиката винаги има възможност да го установи. И в стаята, и в главата ни освободеното пространство се заема от осветеност. Ако си мислим, че това става бързо, нека се замислим пак. Става мигновено, но и това не е съвсем вярно, защото е достатъчно наистина да погледнем в себе си, за да видим, че светлината не е дошла. Тя винаги е тук. Просто ние обикновено я избутваме с запълнености. Създаваме материя, плътност, сянка. Но ето една тайна на мистичен език. Крилете, включително на ангелите, не означават крайници с пера. Те служат за летене, защото означават самата лекота. Нека се наблюдаваме добре, за да можем винаги да намираме подходящия баласт, който да освобождаваме от себе си.